И какво става, хора? Аз смотря, че ще едно и не ще играем Red Bull 4, епизод 6, може би поредния епизод, така да се каже. И да започваме, вече почваме с лабораторията за квадратчета, нещо такова. И така, да започваме, викам. Надявам се, не е толкова трудно, но може би ще е, откъде я знам. Нищо не се знае в тази игра, всичко е ново. Може би звукът е прекалено силен. Ето сега ще го намаля. Ето. Мисля, че така е добре. Тези лазери. Аз по принцип това всичкото хора съм го минавал. И не ми е ново. Цялото това съм го минавал. Хич не ми е ново. Обаче искам да ви покажа както си е реда. Как да минавате нивата. И всякакви подобни глупости. Както виждате, вече едно ниво минахме. До тук добре се справяме, обаче не трябва да ни отнемат сърцата. Много добре. Това мога да кажа, че сме просто in the perfect. Перфект. Тук сме много добри хора, между другото това е много яко. Тази игра просто ме впечатли, хора, и не искам да я спирам. Много ми харесва играта, супер яка е. Тук вече почваме да сме на веригите. Тук няма да взимаме нищо. Просто ще си тръгнем. По-добре да не умирам. Не, умряхме. Добре. Да почваме с... Оживяхме този път. Обаче без един живот. До тук се справяме отлично! И фейл. Както казвам, отлично, хора, и почваме с фейловете. Това знам. Този път никой няма да ме пипаме, мой. Аз съм си в моята база. Вие тук сте в моя дом. И аз сега ще го почистя от вашите мръсни черни гадини. Добре, тук е много лесно, хора, само трябва ето така да направим. Не. Фейл, отново. Не. Не, хора, не. Няма да го позволя. Това няма никога да ми се случи. Добре, оживяхме, но това е лошо. Сега какво идва, не знам. Очаквайте фейл. Ако не е фейл, ще бъде нещо друго, което сигурно не съществува. Фак. Добре, хора, сигурно това беше за целият епизод. Мисля, че е малък, но мисля, че става епизодчето. Показах ви малко нива и другия път ще си свършим нивата, сигурно. Има тук и луната,
Battle for the Moon. Добре. Следващия път ще го минем. Това беше всичко от мен. Абонирайте се. Дайте лайк. И някакво друго да ви казвам. Това ми достига да пишете един хубав коментар. Искам да ми напишете. 5 лайка искам и ще пусна ново видео. 5 лайка искам за това. Моля ви, 5 лайка. И това беше всичко от мен. Ахой. Ахой. Не, това не е моята дума, хора. Моята дума е айде, чао.